Разпъван бях, възкръснах с ярост, проклинах всеки Божи миг, в който върху кръв и сяра бе изчегъркан мой лик. Върху плещите, не в душата, унесох тежкия си кръст от врагове, да правя братя за обичадни, не за мъст. Ви вдигахте от изнемога, ръце в богодовен транс, и аз ви водех срещу Бога и всъщност към самите вас. Чакахте да тресне чудо, очите ви да пробуде, и за това повиках Юда и казах да ме предаде. Единствен той от вас повярва, че всеки е човек Бог, и за това сега сме тука, един до друг, брат до брат. А Петър се така почухва от оня свят към моя свят, от оня свят към моя свят. От оня свят към моя свят, от оня свят към моя свят. Od moje świat, to moje świat.